Здравейте, казвам се Веселин Кирев и целта на това видео е да ви помогне за монтажа на комбинирано детско легло, произведено от нас. Закупувайки леглото, ви ще получите 3 кашона, които съдържат следното. Този кашон съдържа 6 броя табли за различните елементи на леглото, плюс водачи за чекмеджетата на голямото легло. Основните елементи на леглото и останалите елементи от леглото, основно за кошарата и скрина. Моята препоръка е да започнете с чекмеджетата, понеже съдържат повече детайли. По този начин ще ви останат по-малко детайли, които да ви затрудняват в продължаването на сглобяването. Отляво надясно имаме дръжка с болт, която е предназначена за отваряне на чекмеджетата. Следва панта ниско рамо, която е предназначена за капака на раклата на скрина. Следва евровинт. Следващата разглобка е шведска разглобка, която се състои от болт плюс буренце. Следващата разглобка е гъбка плюс свързващ болт или свързваща разглобка. Следва дибла. Следва болт М6 на 70 мм, който е предназначен за застопоряване на кошарата да не се люлее при желание от страна на родителите. Следващата разглобка е минификс за директен монтаж. Ключ, който е предназначен за част от обкова. Види за закрепване на различни елементи с дължина 35 мм и види с дължина 16 мм, които са предназначени за пантите и водачите на чекмеджета. Това са елементите на чекмеджет. Всяко чекмедже се състои от лява, дясна страница, гръб на чекмедже, чело на чекмедже, фазър и водач. Лява,
дясна страница на скрин. Капак, врата капак. Дъно и 2 броя вертикали, които оформят раклата и помещението за чекмеджета. Започваме с монтажа на страниците на водачите върху съответните места. П-образната част от водачите, ролката сочи напред и надолу. Монтираме в първия, след ролката, отвор. Поставяме вертикалата, избрана от нас, към средния отвор в дъното. Същото повтаряме с втората вертикала. Като следим точките, определени за планката на пантите, да останат навътре, за да можем в последствие да монтираме на нея вратичката. Налагаме лявата табла. Започваме с дъно. Центрираме, наблюдавайки за малките отвори в страниците на дъното. И зафиксираме с евровинт. Търсим същите отвори по вертикалите. Взимаме капак. Той трябва да легне върху средната вертикала. И неговите отвори да съвпаднат с тези. С болчето надолу.
За по-добро затваряне натискаме капака назад до 115 градуса и завиваме долните болтове. Затваряме. Наблюдаваме за несъответствие с фугите. Тази фуга е по-голяма от тази. Това се коригира чрез преместване на планката. Разхлабват се видите. И се премества в посока, където е по-голямата фуга. Ако сме доволни от тази фуга, но забелязваме, че тази не е успоредна, това се коригира с движение напред или назад на тези болтове, горните. Когато решим, че сме удовлетворени от регулировката, преминаваме към следващия етап. Това са елементите, съставляващи леглото. Към тях вече монтирахме чекмеджетата. Какво представляват? Надлъжни, които лягат на земята. Средна, която определя местото за двете чекмеджета. Надлъжна дъска, която е над чекмеджетата. 2 броя. Табли, които са огледални и от вас зависи коя ще бъде лява или дясна. Тези елементи, които са там, се монтират върху надлъжните, за да държат в последствие под матрачната скара, когато ползвате леглото за пораснало дете. Тези отвори са предназначени за монтаж в случая с минификс. Ще монтираме и разпънките, които ще носят под матрачната скара в последствие. Монтажа става чрез 3 видии, дълги 35 мм и 2 дюбела, които имат за цел да центрират положението на разпънката. Важно е да се знае, че при завиване на видията главата ѝ не бива да потъва, за да не се покаже върха на видията от към лицевата страна. Странично имаме отвори за дибли, монтираме и тях. В отворите с FIT10 се монтира буренцето, което отгоре, от към външната страна е с кръстата отверка. Като кръстатата отверка в едната посока прерязва буренцето изцяло. Този прорез показва посоката на отвора с резба. Погрешно е да се монтира с разреза надолу. Няма да съвпаднат отворите и ще предизвика проблем.
монтираме до крайно долно положение. Допълнителното набиване на стърчащата част от диблите може да доведе до изкъртването на лицева част от елемента. Затова те са предназначени единствено да фиксират къде е положението на елемента. Можем да пристъпим към монтаж на леглото. И внимаваме посоката на водачите да е в едно направление, за да не се налага демонтаж, ако объркаме нещата. На второто чекмедже се намират отвори. От единия край остават за лелеещия механизъм, а от другия край за застопоряване на скрина към таблата на леглото. С този вид разглобка. Голямата гъбка се монтира в таблата на леглото отвънка навътре, а болта в скрина отвътре навънка. През дракла. Приближаваме ги, така че да съвпадат и страниците са на нула. Претягаме добре. Преминаваме към люлеещия механизъм, който оказва най-голямо съпротивление на монтажистите. Започваме обаче с болтовете. Отвътре навънка. Притягаме много добре с една от гайките.
Преминаваме към монтажа на кошарата. Това са двете страници на кошарата, като таблите са абсолютно огледални, с единствената разлика. Вътрешната страна, тази, която трябва да е от към бебето, отворите за нивата са с отвор 6 мм. Същия отвор от външната страна е с диаметър 8 мм, за да влиза добре евровинта и същевременно бебето да не може да се заклещи пръстчето, ако почне да пипа вътре. Всички останали отвори ще бъдат запълнени. Продължаваме с монтажа на люлеещия механизъм. Тук болтовете се монтират от вътрешния край, който е с малките отвори, навън, в тези два отвора. Тук и тук. Допълнителните отвори долу, които ще ви останат неизползваеми, са с цел след време, когато решите кошарата да я ползвате за бюро, решетката, която евентуално е монтирана тук, да заеме хоризонтално положение. А това ще е гърба, който ще се ползва за плот и ще е необходимо единствено да обърнете кошарата, за да се получи бюро. Повтаряме. Монтираме болтовете от вътрешния край навън. Притягаме с гайки. Взимаме две от пластмасовите елементи, пускаме и втората гайка обира единствено края на резбата. По този начин се получава свободен ход на люлеещия механизъм за самонагаждане. По тази причина, когато имаме свободен ход, той не се усуква и няма възможност да се счупи. Някой ще попита дали няма да падне гайката. Гайката не пада, понеже нямаме пълен оборот, а имаме единствено това движение на люлеене. И пускаме таблата в една от двете посоки. Ако я оставим без опора, тя ще счупи механизмите и ще дефектира. Следва болт М6 на 70 мм, който е предназначен за застопоряване на кошарата да не се люлее. За целта тук е момента да попитате, ако на горно ниво е монтирана подматрачната скара, дали багажът отдолу няма да се вижда. Затова е предвидено едно застилане на пространството над чекмеджетата с фазер. Ще преминем към подматрачните скари. Самите скари се състоят от навлажни и напречни, които определят размера.
За правилния монтаж е да спазим това, че подматрачната скара трябва да бъде правоъгълник. Това се получава като разстоянието между края на МДФ-а и летвичките трябва да бъде еднакво от средочно положените страни. Или тази повърхност трябва да е перфорирана, за да се получава проветряване между нея и матрака, който ще ползвате. Ако няма отвори, много често се получава поради разлика в температурите между скарата, матрака и температурата на стаята. Между матрака и неперфорирана повърхност се образува конденс и оттам мухъл. С цел облегчаване действията по обслужване на бебето, ще монтираме подматрачната скара на възможно най-горно ниво. Минаваме към гърба. На гърба има участък кантиран с 2 мм, който е желателно да бъде в горния край. Това са елементите на решетката. Горния ще закрепим само един.
Пристъпваме към нареждане на клетвичките в долния елемент с лицевата част напред. След като ги наредите, обърнете внимание дали на всички елементи лицата са навън. Чекмеджетата биват ляво и дясно. Ориентир ще ни бъде по-малкият участък е към таблата на леглото. Споменахме, че ще направим корекция на чекмеджето, което не ни хареса фугата. Забелязваме тук, и тук фугите са еднакви. Тук и тук са еднакви, тук е по-голяма, тук спрямо тази също са еднакви. Следователно, това разстояние е по-малко от другите. Това чело трябва да слезе в тази посока. За целта сваляме челото. Ползваме, само трябва да стане по тази страна. Ползваме трета видия 16 мм. Нашата цел е да свалим този водач малко надолу. За целта в долния край на този отвор започвам да навивам. Видията, ако я навим до край, няма да има ефект. За целта развивам тази и навивам тази. Трябва да видим какъв е ефект, който сме създали. Тази и тази са достатъчно еднакви, за да ни хареса. Ако не успеем с първия път, повтаряме неколкократно в свободните отвори същото действие. Фирма Тунел предлага за своите кошари съответно и матраци. Матрака се предлага в търговската мрежа в този вид. Предлагаме 4 вида пълнеж към капитонирания кълъв от жакардово такан плат, който е подходящ за матраци. Дишащ, антиалергичен, антиакарен, поради обработките, които се правят в завода производител. Пълнежите вътре биват само донапрен. Донапрен с една кокосова ложка, донапрен с 2 кокосови ложки и донапрен с мемори. Ще ви демонстрираме как изглеждат матраците. Във вътрешната си част, понеже те са с сменяем кълъв, който притежава зимна и лятна страна, разликата между зимната и лятната страна се заключава в това, че зимната е с удебелена вата, а лятната е с по-тънка, капитонирана и прошита с спинбон. Спинбона предпазва пропускането на вода или урина от външния към вътрешния слой.